другото, Вирацки, за нас поне нищо не против няма. Вие ако решите. И така, тук идеята е за време, кой ще издържи повече, игра на нерви и издръжливост. За шеста дисциплина доста гадно сте го измислили, господин Ризов. Гадничко е само, ако се лъжим. До момента чувам 50 секунди. Имаме минута